Макдоналдс и Кока-кола. Аз съм човек, от който никога няма да чуеш да рекламира тези две марки, но също така съм и търговец. И е глупаво да не се възползвам от уроците, които дават тези две марки. Какво имам предвид? Когато чуеш хамбургер, най-вероятно първата асоциация, която правиш, е Макдоналдс. И какво върви с хамбургера в Макдоналдс? Естествено Кока-кола. Винаги нашата цел като търговци трябва да бъде да се подобряваме, да сме сред първите, защото в крайна сметка нашите клиенти искат да работят с експерти. Каня те да се присъединиш в клуба Продавай с лекота. Това е фейсбук група с вход свободен и там се събираме търговци и обменяме опит и знания, за да се подобряваме, а това от своя страна ни помага да дадем много повече стойност на нашите клиенти. Очаквам те в клуба. Заповядай!